Той ли беше? Друг за гледане има ли? Киро каза, че отгоре имало някъде нещо. Тук не може да се качи. Да, тук е. Абе, добре си живели едно време. А? Добре са си живели едно време. Тон топла вода прекарали в тази жега тук. Богатите винаги добре са живели. И в римско време богатите... По-скоро там, бро. Там, то там дето бяхме. То там дето бяхме, да, само ще ни бяхме отдолу.